Има подобрени национални и лични рекорди в провеждащата се пожарникарска олимпиада в град Целя, Словения, в дисциплината изкачване с штурмова стълба от програмата на пожарникарската олимпиада, организирана от CTIF. Надпреварата започна със състезанието при жените. Там още в първата серия състезателката Ванеса Хаджийска подобри националния рекорд на България в дисциплината, регистрирайки постижение от 8 секунди и 26 стотни. Състезанието при мъжете беше изключително оспорвано, но българските огнеборци не спираха да регистрират едно лично постижение след друго, докато накрая не се наредиха на трето място отборно в дисциплината с сума от 6 най-добри опита от 90 секунди и 41 стотни, отново национален рекорд за България. Черешката на тортата за България в тази дисциплина бе опита на Георги Георгиев, който регистрира резултат от 14 секунди и 4 стотни постижение, което освен в национален рекорд на България бе достатъчно и да го класира за финала. В финалното бягане единствено мал шанса раздели Георги от бронзов медал, след като бе поставил стълбата на последния прозорец втори, кръкът му се закачи на перваза и това наложи финишираното му да бъде на ръце вместо на крака. Олимпиадата тържествено бе открита на стадион Зедежеле в град Целе. На тържествен марш бяха представени всички отбори от 17-те страни на Стария континент с над 2600 участници. Припомняме, че България се представи от учениците от 9-то основно училище Панайот Волф Шумен, дамската формация съставена от курсанти от факултет пожарна безопасност и защита на населението при Академията на Министерство на вътрешните работи и националният мъжки отбор съставен от Деню Денев, Росен Маринов, Георги Георгиев, Вилин Иванов, Любослав Пашев, Йордан Желев, Михаил Костов, Марин Маринов, Христо Христов и Християн Христов. Треньорът на отбора е Мирослав Евтимов с помощник кинезитерапевта Живко Хойнев. Надпреварата продължава със състезание в дисциплините пожарна щафета, 4 по 100 метра с препятствие и разгъване на мотопомпа.